тук се вижда. Ама... не знам. Просто не знам как ще е. Да ходим да тестваме новите гуми и един ND филтър на 64, леле майко. Да не говорим пак на сръбски и на гръцки. Ще ходим набързо до Чилингира с жената. Ело да те видят какво направихме. Няма да покажем, обърни се с гръб на там, защото слънцето оттам трябва да светне, да, макси. Така, с много мъки сложихме старото добро Xiaomi тук. Личат си мъките, ето ги. Просто натрупах една камара лепенки, за да стане това, защото AGV са остри и знаете как е. Кадъра може да е леко тъмен и без стабилизация. Общо взето пак почваме да правим глупостите с настройките, за да може този сезон да изглеждаме малко по-про. Все пак, нали, това работа. Трябва да личи, че го правя. Айде да ходим да тестваш росото. Ай. Y'all just commentate from the side. I'm like, oh God, oh my God. Everything I do, you know I do it for the squad. I'm like, this the type of shit they said they really wanted. So I gave them this right here, now go get blunted. Check my last album, all y'all know I run it. Flip the script just cause I couldn't fucking stun it. This the type of shit my life was all about. Check the Forbes list, you know I'm ballin' now. They say Logic, you too humble, boy, just... Много добре. Новата? Твърдо. Късметлия. Това пълно е. Моля? Това пълно е същата. Да. Само че... Това дамско и това мъжко. Така ли? Миро съм, приятно ми. Това самите на мен е приятно. Добре. Какво караш? Рак? Рейс? Какво е това? X-Race. Не знам, така го взех. Помпата за шоето, какво стана? Тя е зърнала сега. Не там. Ще стане беля. Я чакай само да погледна, стой. Свали ръкавиците и го сложи ето къде по-удобничко, да не ти го щупа. Виж как е. Това е деветката. Девятката. Още не мириш краката за десятката. Новата десятка. Само че той е... От застраховка съм го взел. Това знаеш какво? Тук се отхлабило. Нямам ключета, виж. Тук е на 8. Тук е една осмица, сваляш го, слагаш го. Защото така ще стане беля, не знам дали ще имаш спирачка, той ще дръпне въздух. Да. Белко, дай една осмичка, бе. Първо ръкавиците по тебе. Циганка такава. Да, виж го, братле, защото ще ти глътне въздух сега. Ако цялата течност е долу... Здрасти, Миро съм аз. Здрасти, Денко съм аз. Ето като това сега го забелязах на момчето. Виж. Охо, ще му глътне въздух. Да. И ще стане беля. Даже като го сложиш, отвори го и няколко пъти отвори капачето, като го застопориш, няколко пъти напомпи да обезвъздуши, ако има как. Да премине през системата и по-полечка днеска, защото това е пак осмо остане. Сега е паднало. Ние готови ли сме? Момчета безаварийно ще се виждаме. Живи и здрави и вие. Ще се качиме до Чилингира и се прибираме и ние. Да включим една режим, да сме малко по-обрани в газта. В днешното видео тя си тества гумите, а аз правя изгъзици с настройките на камерата. Разчитаме на това, че слънцето е силно,
Сложил съм доста силен ND филтър 64-ка. Обещах да не ви говоря на китайски, но има 2-3 човека, където в канала пишат. Те ще ме разберат. В момента снимаме на 50 кадра в секунда без стабилизация. На ISO 100 и на шътър 60. Представите ли си? 50 кадра в секунда, а пък шътъра е 60. За всички от вас, които разбирате, това е против всякакви правила. Но целта е да има motion blur в картинката. Сега, ако се вижда тук, нали, карам доста бавничко с 60-70. Би трябвало да няма такива motion blur-ове. Иначе днеска пътя е доста натоварен, между другото. От велосипедисти до мотористи, до всеки превозни средства, все пак е събота. Също така тестваме и кадъра на жената, дали е окей. Нарочно снимаме без стабилизация на моята камера, защото нейната просто няма. И решихме и двата кадъра да са нестабилизирани. Никаква стабилност от този живот, майка му стара. Още колездачки, газ. На режима малко по-бавничко се изправя. Айде, жена, идвай, жена! Така, като караме бавно и имам възможност да видя долу какво се случва, за пръв път виждам някакви места. Представете ли си, ние тук колко пъти сме карали, а тепърва виждам, примерно, откривам някакви неща, дето не съм ги виждал преди. Защото фокусът ти е само на пътя, знаете как е. Какви са тия неща долу, бе? What? Сега ще пуснем жената напред малко да покара тя, да я пуснем с моята камера. Ето тия отбивки деца на завоите, ние ги избягваме, давай. Такива отбивки деца на завой точно ги избягваме, защото може да стане беля тука. Виждали сме клипчета в интернет как хора изпускат завоите и право продължават в отбивката. Не е окей. Едно съветче, не спирайте по такива места, спирайте някъде където е право. И не веднага след завой, който завой да може да влезе в отбивката, нали, някой поизлезе от завой и да ви помеле. Внимателно. Лодки някакви долу, бе, то е красота, бе. Вчера, нали, карах нейния мотор и сам малко ми е странно на моя, малко
по-близо ми е кормилото, по-къс ми е некакси, по-сбит. Натискай, браво. Браво, бе. С 80 в завоя. Айде тук втора. Давай. Тук можем да изпреварим гиганчи. Ако желаеш, разбира се. Ако не желаеш, няма нужда. Мисля, че тук следва една права, ако желаеш. Браво! Намали малко. Така. Тук сигурно е много тъмно, а? На връщане може да сложим 32-ката. Да махна 64-ката. Поздрави! Пича си е тръгнал на яка разходка. Много добре. И ние ще си направим такава на 6-ти. Днес е 30-ти. С равна газ. Натискай, натискай. Браво, бе, жена, бе. Давай, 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 браво. Той ще отбива отпред, внимавай. Ето за тия отбивки говорех. Нали виждате, от завоя директно отбивка. Избягвайте ги. Браво, браво, давай. Браво на жената, бе. Браво. Браво, момчета. Друго е с нови гуми, а? Друго ли е? Ей, тук служиха колчета. Насекъде служиха колчета. Какво става? Майката. Са на този паркинг ще е яко кълбълък. Сега на връщане може да пуснем HDR видеото. Виж къде пикаше човека, няма никакви ядове. Може ли при теб? Добре, мерси. Тук е за всички. Стегна ли го това? С миши опашки го вързахме и стои си горе, не мърда. Няма проблем. Спира си, нали? Спира си, добре. Къде сте тръгнали? Не е ли? До тук и обратно. Да. Не, вчера сложихме нови гуми на хорнета и ще се прибираме, че той... Аз имам работа. После деня е просто така за теста. Утре някъде може да се пуснем. Днеска е така просто. Иначе карани само. Добре, как карат без ръкавици? Не ги ли е страх без ръкавици? Много са ретро. Моля? Много са ретро и с тия бели потници.
Ох, болен съм. Айде. Да те поснимам малко исках. Не бе, защото имам канал в YouTube. Миро съм аз. Аз съм Теодор. Здрасти, Тео. С жената излезахме и днеска сме така. Аз ще я пиша. Ние бяхме в университет. Така ли? Ето я бе. Давай, давай, давай. Какво казваш? Чакай, че не те чувам. Ще хапвате ли някъде? Не, човек, даже аз трябва да бързам, защото имам работа. Ти си имаш работа. Трябва да снимам после. И днеска сме излезнали само е така да я разложиме гумите, че вчера сложихме едни гуми нови. Ага, супер, ко. Да, и да си ги тества. И така виках, че да стигна поне да те поснимам, защото после хората се познават в канала и ми става драго. Няма проблем. Той моя колега, мой приятел замина с една хилядарка, едно Сузуки. А, да. Еми, сори, ако те забавих, Няма просто проблем. исках ти направя един кадър. Жив и здрав, братле. Айде бе, заварино.
поизчакаме жената. Снимаме ли? Днеска е навсякъде моторист до моторист. Ето. Дай му. Така. Браво, момчета и момичета. Ако вечерта нямах работа, деня можеше да е малко по-дълъг, но за съжаление е така. Утре за сметка на това се надявам да се видим с малко повече хора и да покараме. Чакам ги да се обадят днеска, да кажат кога, какво, що. Ние ли сме? Хорнета е това. Давай. Не е хорнета. Помислих, че е хорнета. Добре, това беше Теодор. Тел? Да. Хайде, жена. Нави му малко на този страшел. Ето я, бе. Хе-хе-хе. Браво, бе, жена. Ще спрем записите вече. Много материал натрупахме. Кой ще го монтира после това чудо? Виж, не ми се форсири. Ага. Yes, бе! И аз искам такъв голф. Така, да спреме записите, моля. Камера, край. Край. Айде, спокойно, давай. Сега е на А. На А. Най-добри ли е? Не. Не, давай, че няма бензин. Сега е на средния режим. Тук е лек. И напред вече отваря. Карай спокойно. Махни аварийките. Долу дясно. Долу дясно до газта. Още веднъж. Давай. На Б. Ти го направи на Б. Няма му нищо, карай го. Спокойно. Давай ти си. Давай спокойно. Снимаме, давай. Така.
Гергано, ма спокойно, ма. Давай мини пред мен да те снимам. Мини пред мен! Гледай я. Защо? Чувствам окей. Не искам. Така не искам. Добре, айде. Айде. Пускай го, няма му нищо бе, жена. Спокойно бе. Няма, ама не искам. Добре, давай. Ще прегрях. Еми, като ти искаш, давай. Трипове, мипове, какво си натискал? Що правиш? Тук някакви работи ми изписал, де дори не съм ги виждал. Не знаех, че има трип F. Какво си натискала, не знам. Насъска си го, пусна си го. Добре. Много ми е тега. Аз още не съм скачила и той вече си даваше газ. Само където съм си сложила ръката на набивката. Добре. Другия път ще го покараш повече. Ама не искам да правя завой с него. Искаш само направо. Айде не е другия път. Дай да свикна с хората малко първо. Изпотих се, там го карах 200 метра и се изпотих. Ами хубаво. Изсъхна ми устата. Добре. Ами... Да приключваме видеото. Как ще гумите? Добре, да. Добре ги усещаш? Да. Малко по-смело карахме. Да, даже доста по-смело, браво. Ще изчистиме следващия път, като имаме повече време, тая бялата греза да не те притеснява. Ще погледнем какво има да се поизмие, че доста го нацапах, гледай какво става. То от къса няма да се види от НД-то, ама мръсен е доста. Измием. Добре, казваме чао, ще се видим в следващото видео. И от мен и от моите ногти. Да. Чакай, че аз как го изтресках там, да видим да няма нещо проблеми. Като тръгнахме от тук и го изпуснах от трета. Протекам ли? Не, те са нови семерингите, просто да погледна, нема я бе. Добре, еми Хайде трансформър. Трансформърс, да тръгваме, че имаме работа. Волтрон ли беше? Не, това е Бъмбълби или Мегатрон е това. Мегатрон лошия. Мегатрон, естествено, че е Мегатрон. В описанието знаете какво ще намерите. Готини работи, социални мрежи и така. До следващия път. Peace.